Spaniel, Springer Spaniel, Clamber Spaniel, Lagotto, English Cocker and American Cocker. Нека се припреми 9-та FCI група и господин Антонио Мрачевич у... Кога? Моли вас, имате доволни места, идемо пред ринг на освободите. Плиз, плиз. Трето място third place American Cocker. Оливер Раблоус. Друго място second place English Cocker. И първо място first place winner is Лабрадор.